Колкото по-възрастен ставаш, толкова повече трябва да се движиш. Вярването, че колкото по-възрастни ставаме, толкова повече трябва да се пазиме и да се щадим, да не би случайно да направим някое екстра усилие, е абсолютна глупост и всъщност това ни прави много по-възрастни и остаряваме по-бързо. Както обичам да казвам, ние не спираме да се движим, защото остаряваме, а остаряваме, защото спираме да се движим. Движението е изключително важно и колкото по-възрастни ставаме, толкова повече трябва да се движим, ако искаме да можем да имаме качествен живот, независимо колко дълго живее. Като разбира се, трябва да си използваме и мозъка. Няма да отидем да се изкачваме Еверест на 220 години, когато сме и не сме свикнали да се движим изобщо, но трябва с постепенни стъпки да увеличаваме активностите, които имаме и всяка една възможност, която имаме да се движим повече, защото това ни помага да сме активни по-дълго време, помага ни да имаме по-добър живот, да сме в по-добри настроения и също запазва и ставите ни, защото много хора вярват, че движението всъщност смазва ставите, но е точно обратното, с изключение на екстремните случаи. Така че колкото по-възрастни сме, толкова повече трябва да се опитваме да се движиме при всяка възможност.